Кое е първото? Числата или буквите? Това не е само езиков въпрос, а въпрос за самото начало на сътворението. В херметичната традиция числата се разглеждат като първоизраз на логоса, не като думи, а като вибрации, ритми, принципи. 1 е семето, 2 е полярността, 3 е движението. Това са качества, които предшестват всяка буква и всяка дума. Числото е редът на енергията, невидимия скелет на Вселената. Буквите идват по-късно, като дрехи на числата. Те обличат вибрацията в звук и образ, дават и културна форма. Но дори в древните писмености границата между буква и число не е ясна. В еврейската кабала буквите са и числа. В гръцката традиция всяка буква има числова стойност. В египетската и вавилонската мисъл числото е божествената сила, а писмеността – негов превод в знаци. Психологически също виждаме това. Детето, дори преди да говори, знае разликата между 1, 2 и много. Усещането за число е архетипно, вградено в съзнанието, докато буквата е културно творение. Затова, ако се запитаме кое е първо, отговорът е ясен. Числата са първия дъх на сътворението, буквите са първото изричане. Числата са невидимия код, а буквите – неговата видима песен. И ако искаме да разберем как работи светът, трябва първо да се вгледаме в числата. Бог геометризира винаги. Питагор. На портите на Академията на Платон пък е стоял надписът: «Никой не може да влезе в този храм, ако не е геометризиран». В много лекции и практики съм говорила за числата като за живи същности, като за основа на сътворението и като за езика, чрез който общуваме с по-висшите разумни йерархии. Числата са универсалният език. Всеки ги разбира, дори без превод. Нужно е само малко концентрация, за да започнем да виждаме как чрез тях се откриват невидими закони на света. Ние всички носим усещането за числа. Имаме предпочитания, имаме любимо число. Защото числата са в основата на всичко. Когато познаваме основата, можем да разберем и цялото. Често чуваме от нумеролози: година 1 е време за самостоятелни действия или година 2 е време за партньорства. Но защо е така? На какво се основава това знание? Дълго време аз самата съм говорила за числата от ирационално и символично място, но за да докажем силата им рационално, трябва да влезем и в света на математиката. Налага се. И именно с това ще се заемем в тази първа лекция. Ще видим числата не само като символи, но и като закономерности, които могат да се проследят и докажат. Затова ви моля за внимание. Първата лекция, вероятно е най-сложна от всички, но вярвам, че тя ще остане в сърцата ви жива и смислена. До края на курса ще усетите дълбоко нейното съдържание. В нея ще видите и някои графични символи, които най-сетне ще придобият смисъл. Ще узнаете откъде идват и какво всъщност означават. Аритметиката се занимава с количеството, но аритмософията, мъдростта на числата, с качеството на числото. Ние ще ги съчетаем, за да изградим цялото число, число от плът и душа. Това е онова, което и доктор Йохан Оденкамп нарича цялостната наука. За да усетим тази цялост, нека направим кратка разходка през историята на числата. Ще видим, че още в най-древни времена, в Авеста, Ведите, Библията, Корана, числата са използвани като код. Всички свещени книги са кодирани текстове. Те говорят чрез числа и символи за сътворението на света и за пътя на човечеството. Може би ще си кажете: защо ме интересува пътят на човечеството? Аз искам да знае моя път. Но именно тук е тайната. Малкото в голямото. Пътят на човечеството е и пътят на всеки от нас. Затова всички знания, мъдростта на числата, таро, идзин, руни, астрология описват през своите символи колективния път.
но когато се вгледаме в тях, можем да намерим и своето собствено място в реда на Вселената. Това ще и направим през този курс. История на числата. Да се върнем в 6 век преди новата ера. Епоха и време, когато почти едновременно се раждат редица философи, учители и месии, които оставят за нас ученията си за числовата символика и за херметичната мъдрост. Лао Цзъ в своя път на Дао създава текст от 81 глави, число, което само по себе си носи пълнота, завършеност, трикратна девятка. Всяка част е внимателно структурирана, всяка глава числово кодирана. Един пример. Принципът на мъдреца е животът да следва земята, сърцето да следва дълбочината, благотворителността да следва жената, думите да следват искренността, управлението да следва спокойствието, делото да следва умението, постъпките да следват времето. Всеки ред отговаря на число от 1 до 9. Тук, разбира се, можем да намерим и връзката с големите аркани на Таро, с астрологията, с универсалните ритми на света. В друг пасаж Лао Цзъ казва: Дао ражда 1, едното ражда 2, 2 ражда 3, а 3 всички неща. В тези думи са скрити двата основни закона на космоса – двоичността, така наречената полярност, и триединството. Подобни числови кодове срещаме и в Авеста, книгата на зороастрийците за сътворението и борбата на светлината и тъмнината. Във Ведите отново намираме числови структури, скрити в химните и мантрите. В старата еда на скандинавската традиция космогонията е поднесена в стихотворна форма, също кодирана с числа. Същото продължава в Библията, Тората и Корана. Текстовете са преплетени с символика на числа, имена, места, животни и цветове, цялостен език на кодове. Кабала, езикът на тайното знание, е вграден в самата структура на писанието. И разбира се, Питагор. Философът, който събира знанието на египетските мистерии и вавилонските школи. След завръщането си от Вавилон, той основава своя школа и поставя числата в центъра на философията. За него числата не са просто мерни единици, а свръхестествени същности. Числата са богове, казва Питагор. Те изразяват цялата субстанция и дават форма на всичко съществуващо. Платон, неговият ученик, доразвива тази мисъл и в своите диалози предава питагорейската философия на следващите поколения. След него Порфирий, Ямблих, Никомах, неоплатониците, а по-късно гностиците продължават да развиват учението за числата като ключ към самопознанието и към строежа на света. В гностичния ръкопис Пистис София, написан от Валентин и открит през 1945 година, заедно с апокрифните евангелия, Христос говори на учениците си за небесните иерархии, за мистериите на числата и за мястото на човека във Вселената. Там срещаме текстове, в които числата, иерархиите, отново са основен език за описване на невидимото. Така виждаме една нишка, която свързва всички епохи и традиции, от Лао Цзъ и Ведите, през Авеста и Библията, до Питагор, Платон, гностиците. Навсякъде числата са не просто символи, а живи кодове на сътворението. Всички тези числа ще стават все по-ясни, докато напредваме в този курс, но нека се спрем на 24-те мистерии, описани в Пистис София. Папиус ги разглежда в своята схема на Вселената – плеромата. Плерома значи пълнота, завършеност на един свят. Мистерията не е само ритуал. Ритуалът е театъра на знанието. Мистерия е самото знание, живяно и приложено. Древните мистерии са древните школи. Да преминеш през 24 мистерии, значи да усвоиш 24 ключа на съществуването. Христос казва:
Плеромата е цялото творение и се прави за 24 стъпки. В тази схема имаме първа сфера – небесния свят, входящата мистерия. След това 22 стъпки на слизане и учение и накрая 24-та, завършващата пълнота. Забележете числото 22, същото като големите аркани на Таро и броя на руните. Руните са 24, но са всъщност 22 основни с 2 прехода 24. Около това се намира астралния кръг, Уроборусът, съставен от 12 еона. Те са сферите на опита, управлявани от архонтите, пазителите на времето. Тези 12 еона са 12 порти, които отдолу от към страната на земята са затворени, а отгоре от страната на небето отворени. Душата минава през тях, докато стигне 13-я еон, портата на прехода. Там се извършва изпитът на доброто и злото и се отваря път към следващото ниво на битието. От този текст разбираме първите важни числа 2, 22, 24, 13. Те описват самата структура на пътя на душата. Познавайки тези числа, ние разбираме и нивата, които е нужно да преминем. Писти София и Пътят на Дао са книги, които можем да четем символично и да ги превеждаме чрез Таро, Кабала, руни, астрология. Така, ключът на херметизма ни отваря езика на числата и ни учи не само да четем текстове, но и да разбираме самия процес на сътворението и пътя на човека. Друга, не малко важна тема е Кабала и числата. Кабала е езикът на тайното знание. Тя се основава на тайната връзка между букви и числа и е метод за разчитане на скритите послания във Тора, Стария Завет. Самата дума Кабала означава да получа, защото знанието не се пише в книги, а се предава от уста на уста, като жив звук. Звукът е вибрация, а всяка вибрация – число. Кабалистите разчитат текста чрез 3 основни метода. Гематрия. Всяка буква има числова стойност. Чрез сбора на буквите се разкрива нов смисъл. Нотарикон. Всяка буква се чете като начална буква на дума и се създават нови изречения. И темура. Разместване на буквите по определени схеми, което отваря скрити значения. Много още за Кабала, за тези 3 подхода за четене на скритото писание и значенията на отделните букви, ще мога да ви представя в курс Кабала и магия. Той е отделен курс от този, който има желание, след този може да се включи и там. Чрез тези 3 метода, гематрия, нотарикон и темура, от едно и също изречение могат да се извлекат различни нива на знание. Така фразата «В началото Бог сътвори небето и земята» може да звучи на друго ниво по съвсем различен начин, отколкото сме свикнали да я чуваме, като код за процеси в съзнанието и в космоса, а не просто като исторически разказ. Един пример с името на Адам. Името Адам се изписва с Алев, Далет, Мем. Четем от дясно на ляво. Алев е първата буква, символ на единството, на дъха, на източника. Нейната числова стойност е 1. Мем е буква майка и означава вода, дълбочина, скрит живот. Нейната числова стойност е 40, което е всъщност 13, като редуциран смисъл. Далет е врата, портал. Нейната числова стойност е 4. Когато прочетем името Адам символично, получаваме онзи, който преминава през портала между единството, Алев, и дълбината, Мем. Адам не е само първият човек, а архетипът на душата, която минава през вратата от единството към множествеността, от духа към материята. Още някои примери.
Йод Хе Вав Хе, тетраграматон. Най-свещеното Божие име, съставено от 4 букви Йод Хе Вав Хе. Тук имаме числови стойности 10 на Йод, 5 на Хе, 6 на Вав и отново 5 на Хе. Сборът им е 26. Това число в кабалистичната традиция е символ на пълнотата на божественото проявление. Ноах или Ной. Буквите Нун и Хет. Нун е с числова стойност 50, а Хет 8. Сборът е 58, което кабалистите свързват с благодат и преход. Нун означава риба или живот във водата, а Хет е врата. Така името Ной означава онзи, който преминава през водите. В Кабала всяко име е формула, всяка дума е врата. Буквата е звук, звукът е вибрация, вибрацията е число. И когато разберем числото, можем да разберем и скрития смисъл на думата. Това е грамотевичната връзка. Езикът на буквите е облеченото число, а числото е чистата енергия на сътворението. Сакралната геометрия и числата. В диалога Тимей Платон поставя въпроса: как един висш творец би започнал да твори света? Отговорът му е прост, но грандиозен. За да създаде всичко, първо е нужно да има съвършен план. Началото е толкова важно, защото знаете, то бележи цялото. Ако основата, началото е хармонично, тогава и цялото творение ще носи тази хармония. Затова Творецът начертал първо кръга, сферата. Сферата е смятана за най-съвършенната фигура. Тя няма начало и край, няма горе и долу, няма по-важна и по-малка точка. Всяка точка на повърхността й е на едно и също разстояние от центъра. С други думи, тя е символ на целостта и равенството, на безкрая и на вечността. Когато говорим за божественото като за съвършено, често подсъзнателно си представяме именно кръга или сферата, защото тя изразява абсолютната цялост. След като е устроил структурата на сферата, Творецът се е заел с друга задача – да даде на сътворението смисъл и дълговечност. Затова той създал закони, които да поддържат реда. Това били законите на числата. Техният израз са в геометрията и планетите, и техните цикли. Движението на планетите в небето, разбира се, че не е случайно. То е ритъм, който пази математическия ред в света и осигурява хармония между всички същества. Така, времето и пространството получили структура и животът можел да се развива според божествения замисъл. И когато дошъл моментът да се определят формите на елементите, онези първи инструменти на творението, изборът, разбира се, е паднал върху така наречения най-красивия триъгълник, равностранния триъгълник. Като кажем красив, то другата дума за красив е хармоничен. Та той бил избран за най-красив, най-хармоничен между фигурите. В триъгълника всички страни са равни, всички ъгли са равни, няма напрежение, няма изкривяване. Затова той бил възприет като основа, от която да се изграждат по-сложните форми. От този триъгълник Платон извежда своите известни 5 платонови тела, архетипни геометрични фигури, всяко от която съответства на един елемент, твори един елемент. Тетраедърът е свързан и твори огънят, кубът – земята, октаедърът – въздухът, икосаедърът – водата и додекатаедърът. Той е етърът, космосът, самото небе. Така геометрията се превръща не просто в абстрактна наука, а в език на самото творение. Ще отделим цяла лекция в този курс за сакралната геометрия. Първите 3 числа създават ритъма на живота. 1 е точката, началото, небето, сферата, в която се случва всичко.
То е самото семе на съществуването. 2 е линията, полярността, разделянето. Тя е земята, противоположността, чрез която единството започва да се проявява. 3 е триъгълникът, връзката, въздухът, животът, който тече между небето и земята. Той е първата истинска фигура, първата хармония. Затова се казва, че 1 и 2 са принципи, както белия и черният свят, а 3 е първото число. От тях от 1, 2 и 3 произлиза 4 квадратът, материята, стабилността, формата, основата на материалния свят. И ето, имаме първите 4 числа. 1, 2, 3, 4, божествените числа, върху които се нарежда цялата формула на сътворението. Равностранният триъгълник, който Платон поставя в центъра на творението, е не само геометрична фигура, но и херметичен символ. Той е подписът на закона на триединството. В херметизма той означава дух, душа и тяло в едно. Съзнание, енергия и материя заедно. Начало, среда и край. Триъгълникът е онзи мост, който свързва невидимото с видимото. И така виждаме, че в сакралната геометрия числата не са само абстрактни, те имат форма. Формите не са само линии, а са закони, а законите – това е самия ритъм на живота. За да продължим научното изследване на числата, за да докажем, че те са живи същности, ще споделя как професор Йохан Олденкамп свързва емпиричната наука на физиката с духовната наука. Той започва именно от Платон и неговата история за пещерата. Според Платон, сенките по стената в пещерите са нашия материален свят. Но Олденкамп се задава въпроса: откъде идва светлината, която прави сенките възможни? Така започва да изследва енергията като източник на всичко. Енергията се движи вълнообразно, под формата на синусоида. Това не е случайно откритие на модерната физика. Още в древна Индия функцията синус е позната в сидхантите, анонимни астрономически трудове от 4-5 век преди новата ера, но и вероятно и по-ранни. Там синусоидата се нарича артхаджива, половин тетива на лък. Виждаме, че знанието за вълната, за ритъма на движението е била почитана още тогава. Формата на синусоидата е свързана с едно от най-важните сакрални числа – пи. Наричаме го сакрално, защото е универсална мярка за всички неща. Пи е отношението между обиколката на кръга и неговия диаметър. Винаги е 3,14, 16 и така нататък. Няма значение колко голям е кръгът. Съотношението е едно и също. Това е космическата константа, която се проявява навсякъде, от атомите до галактиките и държи хармонията в един стабилен ритъм. Самата дума енергия идва от гръцкото енергия, активност, работа. Във физиката тя се определя като способността на система да променя състоянието на заобикалящата среда. С други думи, способността на нещо да върши работа. И тук се появява и фундаменталния закон. Енергията не се губи. Тя не изчезва, а само сменя своите форми. Тя е вечна, както вечен е и числовия ред. Движението на енергията е винаги синусоидално. Колкото по-дълга е вълната, толкова по-бавно е движението. Колкото по-къса е вълната, толкова по-бърза е вибрацията. Именно тук идват понятията трептене и вибрация. Ако погледнем синусоидата символично, тя описва и нашия живот. Движим се нагоре и надолу, през върхове и падове, през светлина и сянка. Понякога стигаме нулевата точка, усещането за празнота, за рестарт. Но след това движението продължава.
И ако погледнем синусоидата от друг ъгъл, ще видим, че тя се превръща в спирала. Това вече не е просто повторение, а развитие. Вълните не ни връщат на същото място, а ни водят по спиралата нагоре. Това е пътят на еволюцията. Затова можем да кажем, нашия живот е описан в синусоида. Всички наши преживявания, кризи, възходи са част от един космически ритъм. Математиката не е суха абстракция, тя е поезията на движението. Някой ще каже, а и колко сме го повтаряли, за какво ми е тази математика? С математика една баничка не мога да си купя. Но истината е, че с математиката се описва всичко. Описва се пулсът на Вселената, описва се пулсът и на вашето сърце. И всъщност можем да си купим много неща. Вълни, хармоници и числа. Ето тук, на вашето внимание, има две вълни. Едната се движи по-бързо, другата по-бавно. Там, където те се засичат в своите пресечни точки, възникват възли. Именно тези възли образуват октавите. В тези точки се случва нещо особено. Те са врати, където енергията се уплътнява и оттам може да възникне материя. Затова Тесла казва, ако искате да разберете Вселената, мислете в категории енергия, честота и вибрация. Къде се проявяват те? Животът е уравнение от вълни. Когато вибрацията е висока, казахме, имаме бързи вълни. Когато е по-ниска, бавни. Колкото по-бърза е честотата на вълната, толкова е по-къса е дължината на вълната. Бавните носят дълбочина, стабилност, заземеност, а бързите острота, светлина, проникване. Ето пак полярността. Различните проявления на едно и също нещо, което цари в нашия свят и благодарение на това той съществува. Затова казваме, че числата са живи същности, защото всяко число има своята вълна, има своята честота, своя скорост на трептене. Някои пораждат дълбоки колебания, като басов тон. Други създават високи, бързи вибрации, като светлинен импулс. В платоническата и питагорейската традиция това е изразено чрез музиката на сферите, числата като вибрации, които изграждат самата тъкан на света. Представете си началото на всичко като числов хор. Всяко число вибрира със свой тон, а от тяхното съчетание се раждат ритмите и честотите, които пораждат материята. Да разгледаме някои хармонични съотношения между числата. Вибрационната честота между показаните вълни може да бъде в хармонично отношение. То е най-простото и е 1/2. Т.е. едната вълна е 2 пъти по-бавна от другата вълна. Това е първата хармония, октавата. При октава високата и ниската вълна се засичат напълно в началото, средата и в края. И там, в тези възли, възниква ред и стабилност. Олденкамп показва, че съществуват още две ключови хармонични съотношения. 2/3. След 3 цикъла на бързата и 2 на бавната вълна. Тези възли, които правят тези две вълни, се наричат квинти. И 3/4, 3 цикъла на бавната и 4 на бързата вълна. Това е квартата. Октави, квинти и кварти. 1/2 октава, 2/3 квинта, 3/4 кварта. Те са в основата на хармонията. Те са в основата на музиката, но с музика е сътворено всичко. Питагор е открил, че същите съотношения, които създават красотата в музиката, управляват и движенията на планетите. Затова той говори за музиката на сферите. Разстоянията, на които са разположени планетите в нашата Слънчева система, са следните. Меркурий и Венера – 1/2. Венера и Земя – 3/4. Земя и Марс – 2/3. След Марс идва голям интервал
там, където според някои е имало изгубени планети. Юпитер спасява Земята, като събира метеориди и астероиди в своята орбита. Това е и символично. След Марс стои вуалът на голямата картина, а зад Юпитер хармоничните съотношения пак се повтарят. Юпитер към Сатурн 1/2, Сатурн към Уран 3/4, Уран към Нептун 2/3, Нептун към Плутон 3/4. Тоест, в точките на октавите, квинтите и квартите се образуват не само тонове, но и материя, цели планети. На същия принцип се изгражда и микросветът. В пресечните точки на тези енергийни вълни се образуват кварки, протони, неутрони, атоми и молекули. Именно хармонията между вълните поражда структурата на материята. Физиката описва това чрез 4 вида фундаментални сили. Гравитационна сила. Това е привличането на малката маса към голямата. Електромагнитна сила. Привличането и отблъскването на зарядите. Тази сила, електромагнитната, придава форма и твърдост на материята. Силна ядрена сила. Държи протоните и неутроните заедно в ядрото. И слаба ядрена сила отговаря за трансформацията на елементарните частици. Алхимиците биха я нарекли трансмутация. Всяка от тези 4 сили отговаря на определен елемент. Земята е енергията, която се свързва с гравитационната сила. Въздухът е електромагнитната енергия. Силната ядрена сила е движението на водата, а слабата ядрена енергия е огънят. Той причинява и разпад и преминаване към нова форма на енергия. Нищо в числата не е случайно. Споменаването на числата никога не е случайно, защото в самите числа няма случайност. Аритметиката, тази най-точна наука, работи с теореми и аксиоми, които решават 90% от всички задачи. Но за останалите 10% дори математиката казва да предположим, че. Това да предположим е всъщност признанието на онази божествена намеса, която науката не може да докаже, но не може и да отрече, защото в числата живее дух и учените не могат да кажат това на глас, докато не разполагат с емпирично доказателство. Но този дух не е случайен. Космическите закони, които срещаме в различните традиции, могат да се сведат до няколко основни. Законът на триединството, законът на полярността, 7-те херметични принципа, законът на цикличността и аналогията. Тези няколко основни закона градят цялото миротворение и дори въз основа на тях, ако ги познаваме, можем да решим наши лични въпроси и проблеми. В Библията същите тези принципи са предадени чрез 10-те Божии заповеди, напътствия, но и закони на битието. Всички те са кодирани с езика на числата, универсалния език, който всъщност всички разбираме. И ако математиката се занимава с количеството на числото, то аритмософията изследва тяхното качество. Само тогава разбираме истинската им сила. В този курс ще се занимаем много с качеството, същността, духа на числата. Както Питагор казва, всичко е числа. Вашата кожа е мрежа от вълни, изградена от безброй октави, квинти и кварти. Чрез силите гравитационна, електромагнитна, ядрена, тази мрежа се уплътнява и създава вашата плът. Всичко е вибрация, честота и хармония. И ако всичко е число, тогава разбирате ли колко е важно какви числа носим в себе си, в рождената си дата и в името си? В тях е скрита пътната карта на живота ни. На няколко нива те съдържат цялата информация за нашата личност и път. Въпросът е, имаме ли ключа да ги разчетем? Вярвам, че в този курс ще намерим този ключ, най-истинския начин за разчитане на числата.
Защото след 20 век и възхода на популярната нумерология, реалната сила на числата леко се е позамъглила. Хората днес имат нужда от връщане към древното знание, което ни свързва с онези 10% божествена намеса, без които математиката е непълна. Не случайно първото число, което постоянно се среща в ученията за сътворението, е 12. В него се съдържа пълнотата на цикъла. 1 и 2, майката и бащата, които се съединяват, за да родят природата 3. Сборът им 3 е първия плод, първото движение. Цикълът на завършеност винаги е 12, но след него идва 13, числото на прехода, за да осигури продължаване на това движение. Затова и в гностическата космология има 12 плюс 1 еона. Затова и в астрологията имаме 12 зодиакални знака, но винаги присъства намек за 13-я. Имаме 12 Израелеви колена и 13-то на левитите, посветени за служенето на Бога. 12 апостола и 13-я Юда, който всъщност отваря вратата към изпитанието. В майския календар имаме 13 тона, които управляват времето. В музиката 8 цели тона и 5 полутона, общо 13, тоновете на сътворението. Числото 13 е делтата, портала. Той е знак, че цикълът на 12 е изпълнен и е време за ново ниво. Разбира се, ще си поговорим с числото 13 още в следващите лекции нива на този курс. Но всеки процес на живота от сътворението до умирането е описан чрез числата. Те са кодът на озряването, на плода, на кулминацията и на завършека. Единицата е съществуването. Тя описва микросвета, протеините, причината. Двойката е инстинкта, групата, мозъчния ствол. Тройката е чувството, семейството, свързана е с лимбичната система и с мотивацията. Четворката е причината, описва пространството, свързана е с неокортекса и с класифицирането на нещата. Петицата са ценностите, свързана е с дясната хемисфера, с въображението и с съгласуваността. Шестицата са нормите, хармонията, свързана е с лявата хемисфера и с законодателството. Седмицата е свързана с енергията, мисловната енергията, егодоминацията. Осмицата е силата на вътрешния свят, интуицията, хармонията със самия себе си. И девятката е цялостност, макросвят, свързана е с сърцето и с творчеството. Това е не само историята на човека, а историята на света. В нашето развитие е преминаване през всички тези етапи, през отделните епохи и ери, които все още не са приключили. Предстоят ни още. Така, сега да преминем към действията между числата. Действията като вътрешни процеси, като живи процеси. Плюс, минус, умножение и деление. Първо разбиране. Всяко число е съставено от цифри или шифри. Когато съберем цифрите, получаваме неговия основен шифър, така наречения дигитален корен. Това е най-простата му вибрация. Учителят казва, най-красивото нещо е събирането. Обратното е изваждането. Ако е без разум, то е разпиляване. Ако е с разум, е освобождаване. Доброто оперира със събиране и умножение. То гради и умножава знанието. Злото действа чрез деление и изваждане. То къса и разделя. Моля ви, не забравяйте, че доброто и злото са само привидни наименования на противоположностите, които всъщност са едно цяло. Ако нямаме добро, няма да имаме и зло. Злото не е зло самоцелно, за да руши и да унищожава.
Злото идва като в услуга на доброто, за да се роди нов цикъл на доброто. Нещо като връзката между деня и нощта. Как да има ден, ако няма нощ? Така че тук така символично силно ги наричаме добро и зло, но всъщност нека да не си мислим, че злите същества, злите хора и ситуации, те ни водят изваждане и деление. След малко до края на лекцията ще разберете смисъла на това събиране, умножение, деление и изваждане. В големия кръг и в двете посоки тези математически действия служат на Твореца. Едната е слизане, инволюция. Това е събирането, умножението. Тогава ние получаваме сгъстяване, влизане навътре, във водната, магнитната енергия. Другото действие, изваждането и разделянето, е възходящо, еволюционно. Изваждане, деление, това означава изтъняване, просветляване, огнената, електрическата енергия е това. И вижте в писанието какво пише. Първо ще повикам духа при себе си и ще се събера с него. Плюс. После, Господи, каквото пожелаеш да извадя от себе си, ще го направя. След това ще умножа всичко, което ми дадеш, и накрая всичко, което спечеля, ще разделя според както ти ми заповядаш. Значи първо е плюса, след това е минуса, после е умножението и след това е делението. Плодете и се множете, размножава разумният, неразумният само се дроби. Тези 4 действия не са просто сметки. Те са вътрешни състояния на съзнанието. Те са действията, чрез които числата започват тяхната сътворителна дейност и движението. Нека да покажем това с малко примери. Всяко число, виждате тук, на тези колонки, умножено по 1 е същото число. И всяко число, делено на 1, е същото число. Това са аксиоми. Когато умножаваме числата от 1 до 9 по 8 и редуцираме полученото число до една цифра, то получаваме следния ред. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 9. Тоест имаме обръщане на реда от първите колонки, там където се занимахме с единицата. Когато делим на 8 и съберем значещите цифри на резултата, без нули и точка, получаваме същия ред. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 9. И какво означава това? Числото 8 има особена сила. То е огледало на реда. Него го наричаме кармично число, защото 8 ни довежда до резултатите, когато преминем през него. Числата започват да се движат в обратен ход, низходящо. Сякаш времето се обръща и всичко тръгва обратно към източника си. Там, където 1 пази идентичността и самотата на съществуването, 8 е неговата сянка, онзи портал, който обръща посоката. Затова, когато погледнем кръга от 1 до 9, виждаме не просто последователност, а колело на вибрациите. В него 1 и 8 стоят като два полюса. Едното е начало и източник, другото е делтата, вратата към пречупването. Едното пази целостта, другото разкрива обратния път. И така колелото на числата не е линейна редица, а жива спирала, която се обръща и завърта чрез ритъма на своите собствени закони. Представете си го още по-семпло, по-просто. Започваме един урок на единица, стигаме до 8, правим резолюция на направеното и пак, и пак. 1 и 8 не са просто числа, те са два стража на времето. Едното е първия лъч, семето, което съдържа в себе си цялата възможност на живота. 8 е огледалото, онзи завой, в който потокът се обръща и тръгва обратно към своя източник, към своята причина. Точно това правим на осмицата, като, ако я разглеждаме като кармично число.
Мислим за причината. Защо ми се случи всичко това? Защо реагирах така? Това е големия инструмент. Наблюдаването на причината е големия инструмент на себепознанието. Да погледнете самата форма на числото 8. Тя е знакът за безкрайността, но затворена в вертикала. Това е безкрайността в движение, която преминава от горния свят в долния и от долния обратно в горния. Тя показва, че началото и краят са едно и също, че всяко слизане е и възможност за възход, че всяка смърт е врата за ново раждане, че всяко нещо има своята причина. Затова този кръг от 1 до 9 е колело на живи вибрации. Между 1 и 8 животът се разгръща, умножава, разделя и отново събира, за да ни напомни, че всичко е един вечен поток. Така че в числата няма хаос, те винаги се подреждат закономерности. Погледнете и следващите примери. Когато умножим всички числа по 2 и ги разделим на 5, се получава еднакъв ред, едно огледално движение. Виждате ли това? Значи 2 и 5 също са реципрочни. Същото се случва и при умножение по 7 и деление на 4. Това означава, че между 2 и 5, както и между 4 и 7, съществува реципрочност. Те са двойки, които отразяват и допълват една и съща истина, една и съща картина. Едното поставя един ритъм, другото довършва ритъма, връща обратно, продължава на нов ред. В херметичната традиция това е принципът на полярността. Две сили, които изглеждат противоположни, всъщност принадлежат на един и същи кръг. Затова и в геометричните фигури на числата те винаги образуват затворени цикли. Когато работим с числата 3 и 6, тук наблюдавайте, в тази таблица, вижте как умножаваме, делим на 3 и 6, винаги стигаме до един и същи изход. С всички останали числа резултата е 3, 6, 9. 3, 6, 9. Те образуват триъгълник, който Платон описва като най-съвършената форма, защото е напълно равностоен във всичките си страни и ъгли. Това е равностранният триъгълник. Тук виждаме един числов закон. Всяко движение, всяко умножение или деление, което минава през 3 и 6, завършва в 9, а 9 е кулминацията, завършикът, изпълнението на цикъла. Този триъгълник е толкова устойчив, че стои като скелет на материализацията. Всяка вибрация на числата води обратно до него. Не случайно Никола Тесла казва: ако знаехте величието на 369, бихте държали ключа към Вселената. Втората фигура показва друго подреждане. Числата образуват два триъгълника. 1, 4, 7. Това е линията на структурата, реда и стабилността. Това е архитектурният триъгълник, който дава основата. 2, 5, 8. Линията на движението, обмена, живота. Това е триъгълникът на подвижната енергия. Всеки от тези два триъгълника е завършено триединство сам по себе си. Две големи триади, 1, 4, 7, 2, 5, 8. Но, за да стане хармонията пълна, за да може да се материализира, да излезе на бял свят, това, което те носят, идва третата триада, третата група, 3, 6, 9. Тя е начертана с пунктирни линии, защото е невидима, но управляваща. Това е скрития триъгълник на Тесла, невидимата нишка, която дърпа нишките на другите. Но невидимото тук е видимо там, в духовния свят. Така и колкото се мъчим да скрием някои неща тук, те остават видими в невидимия свят. 369 е триъгълника, който държи хармонията и води към материализацията, при положение, че имаме ред и стабилност и движение. Феноменът на числото 7
Когато започнем да делим числата на 7, също се появява един нов феномен. Получават се редици, които се движат по закономерен ритъм, но от тях винаги отсъстват 3, 6 и 9. Сякаш самото число 7 не може да ги задържи. Те му обягват. Това отново потвърждава особеното място на тези три числа. Те не участват в хода на аритметиката. Те принадлежат на друг порядък. Те са законът над законите, кодът на светлината, който стои над материалната игра, но поддържа нейната структура. Всичко това има пряк аналог с музиката. Когато чуем октава, квинта, кварта, ние не чуваме просто звуци, а хармонии на самото число. Двойките, като 2 и 5, 4 и 7, работят като интервали, разстояния, които определят хармония. Групите 1, 4, 7, 2, 5, 8 са два акорда, които заедно образуват мелодията на живота, а 3, 6, 9 е основният акорд, последната нота, която винаги завършва композицията. Затова и Питагор е казал, че планетите са устроени в същите интервали като струнен инструмент, Вселената е музика, числата трептят, създават хармоници и в точките, където се пресичат техните вълни, възниква материя. Фигурите, които разгледахме покрай тези пресмятания, те не са просто чертежи, това са карти на движението на живота. Те показват как числата танцуват помежду си, как се обединяват в триъгълници и кръгове и как от техните пресичания възниква формата. Формата на света, формата на нашите тела, формата на растенията. И в центъра на този танц винаги стои триъгълника 3, 6, 9, стабилния, невидим скелет на сътворението. Всички движения водят до него, защото той е основата на материализацията, законът на формата. Ако погледнем на 3, 6, 9, не като числа, а като принципи, те веднага започват да говорят на езика на алхимията. В класическата херметична традиция светът е изграден от три велики сили – сяра, живак и сол. Тройката е принципът на движението, огъня, динамиката. Това е сярата, изворът на страст и воля, която задвижва всяка промяна. Шестицата е принципът на свързването, баланса, любовта. Това е живакът, посредникът, който обединява противоположностите и позволява взаимодействие. 9. Девятката е принципът на завършеността, кристализацията. Това е солта. Онова, което остава трайно и стабилно. Материята в нейната най-завършена форма. Така, триъгълникът 369 не е просто геометрия, а алхимичен процес. Първо движение, после съчетаване, накрая материализация. И ето защо във всички фигури, които разглеждаме, триади, кръгове, взаимни отражения, огледала, всъщност са карти на едно и също знание. Числата, музиката и алхимията говорят на един език. Те описват пътя на енергията от огъня на сярата, през флуидността на живака до кристалната форма на солта. А триъгълникът 369 е центърът на този процес, законът, по който невидимото става видимо. Енергията се превръща в форма, а светлината в материя. Стигнахме до главни математически действия. Това е удвояването и разполовяването сам със себе си. Това са двата полюса на сътворението. Тук накрая стигаме всъщност до първото действие на умножението и делението. Това да умножиш числото по самото себе си и да го разделиш до същината му. Удвояването 1 плюс 1, 2, плюс 2, 4, плюс 4, 8 и така нататък, те образуват един затворен цикъл. То е като пулса на материята, всяко умножение слиза все по-дълбоко в проявлението. Това е пътят на инволюцията. Енергията се сгъстява, влиза във форма. Докато разполовяването
създава огледален цикъл. Това е пътят на еволюцията, освобождаване, издигането, връщането към източника. Двата процеса, удвояване и разполовяване, са огледални и едновременно необходими. Те са като двете части на безкрайността. Без удвояване няма материя, без разполовяване няма връщане и осъзнаване. На графиката виждаме как при последователно удвояване и делене числата образуват геометрична решетка, своеобразен ромб или диамант. Това е символът на вибрацията, синусоидата, която пулсира нагоре и надолу. Ако погледнем и по-абстрактно, фигурата тук е сплитане на двата пътя на слизането, на издигането и техните възли, там където линиите се пресичат, възниква стабилност, възел на енергията. Това е точката, в която се ражда форма, т.е. материя. И виждаме знакът на безкрайността. Интересно е, че в този танц на удвоение и разполовяване 369 отново липсват. Те стоят извън цикъла като невидим координатен план. Те са причината. Олденкамп, а и преди него Тесла и много други окултисти да ги нарекат ключа на Вселената. 369 не участват в движението, а го управляват. 369 са рамката, триъгълникът, в който се вписват двата ритъма. Затова и са свързани с светлината, с логоса, с първичния източник. Защо Олденкамп вижда в тази фигура формулата на източника? Ако си спомняте, почнахме нашите разглеждания по действията между числата, за да намерим формулата на източника по стъпките на професор Олденкамп. И той се спира на тази фигура, която се получава от удвояването и разполовяването, като фигура на формулата на източника. Да, защото тук, при удвояването и разполовяването, това не са просто аритметични игри, а израз на два космически процеса – създаване и разтваряне, инволюция и еволюция, солве и коагула. Когато ги начертаем, те дават фигурата на вибрацията, кодът, който стои в основата на енергията, ДНК, светлината, пулса на сърцето, дори на самата Вселена. В този смисъл логосът, словото, първо причината, се проявява чрез този код. Вече можем да си представим как изглежда той. Защото всичко, което се ражда, идва от взаимодействието на двете сили, удвояване, слизане и разполовяване, връщане в полето, което е определено от 369. Олденкамп нарича тази фигура формула на източника, защото така тази проста числова игра изобразява самата структура на сътворението. Две сили, които действат противоположно, фигура, която описва тяхното преплитане и три невидими числа, които държат реда. Това е логосът в действие, ритъм, хармония и геометрия, скрити в най-простите операции с числата. Удвояването е издишването на Бога, потокът, който се спуска надолу и създава форма. Разполовяването е вдишването на Бога, движението нагоре, което прибира всичко към източника. И между тези два полюса се ражда фигурата на живота, пулсът на Вселената, който бие в числата, в нашето сърце и в материята. Умножението е слизане надолу. Енергията се сгъстява, образува сенки и се разпръсква във всички посоки, докато достигне най-плътно проявление. Делението е изкачване нагоре, постепенно отделяне на излишното, докато остане само чистата искра, неделимата монада, първо причината. И ето в това движение нагоре-надолу се очертава една вълна, синусоидата на енергията, която пулсира между материя и дух. Това е същата вълна, която разчитаме в спиралата на ДНК. Две видими нишки и една невидима, духовна, която поддържа хармонията. Числата са ритъмът на този възход и спад, пулсът на живота.
Така триъгълника 369 се явява код на сътворението, скелетът, върху който се изгражда материята, триъгълника на материализацията, невидимата нишка в трите вълни на ДНК. Виждаме тук и живия смисъл на Платоновата пещера. Сенките по стената са 369, невидимото, материята, формите, които както ги възприемаме. Предметите, които ги хвърлят тези сенки, са 258. Това е динамиката на съзнанието, връзките на ума, които пораждат отраженията. А светлината, която дава възможност на сенките да съществуват и предметите да хвърлят своята сянка, е 147, духовният източник. Първо причината. Да останеш прикован към стената означава да приемеш сенките за реалност, да потърсиш светлината, означава да се изправиш и да тръгнеш към източника. Когато разберем триадите като куп на сътворението, се открива пълното триединство. Истината 147, любовта 258 и мъдростта 369. Те са пулсът на сърцето, ритмът на Вселената, връзката между невидимото и видимото. Те са в самата ни ДНК, изписана цялата, с числа, облечени в букви. И тогава задачата на човека става ясна, да не се изгубва в сенките, а да търси светлината, да търсим причината. Защото светлината в мита на Платон не е само огънят, а самата първо причина, намерението, творческата искра, онова защо, което поражда всяко как. В числата е скрит именно този код. Врата към източника, който винаги ни води обратно към себе си.